хора, сега ще снимам един клип в една изоставена къща. Две да ама първа и втора част и трета и така нататък. Това момче той ще снима, той няма да снима, ама ще снима. Ама не мога го качиш, бе. Не това, какво иска да прави. И сега ще влизаме вътре, като се върнем до къщата, ще пуснем пак това. Добре хора, стигнахме до къщата. Сега ще ви покажа. Окей хора, отивам само да... Това нещо не е изобщо голямо, някакъв хамбар е. Ние ще влезем в още една. Ето, това е целият хамбар. Няма абсолютно нищо, ама това покрив се срути. Окей, сега отиваме към другата къща. Хора, днес ще имаме бонус къща, защото това къде сега влизахме ни го за къщата е хамбар. Сега ще влезем в къща, където изглежда много добре. Става една. Ето вижте я. Абе, има си ограда, има всичко. Окей, хора, сега като стигнем влизаме. Хора, сега ще влизаме. Ето я. Перфектно е. Само да много не живее някой, че... Май човек само яко къщи хора, ето сме се. Ето. Ивака тръгна първи. Добре. А тук има всичко. Тук някой да не живее. Я да видим тук какво има. Хора, ето вижте. От тук. Хора, сега влизаме навътре. Окей, хора, тук има и това. Бокуци на търкалета. Снимай, набързо, тук набързо. Хора, вижте тук. Аз мислих, че Това е някакъв мрямо човек по тук. Аз тук няма влезам. Тук има някакъв двор. Тук и хора показахме набързо, защото живее някой. Тук даже някой се е простирал дънките. Хора, тук живее някой. Сега отиваме към бонус къщата. Бай!